Значи истински комунист. Юли, ти ако дойдеш на власт, ще напратиш и този хора? Деца на... Не, ще пратя да работя без пари. Трудо правилно. То също. Ти си якичък, ще мога. Якичък, аз съм по-леко от тебе. Що имаш мускули? Аз с леко дигам леко. Леко ще дигаш, цял ден ще дигаш. Цял ден ще дигам леко. Намерим работа. Ама къде? В България или в Сибир? Където има работа. България ще стане ли част от Великия Съветски съюз? Ами Колебаеш? аз като слушам някакви политически анализатори от сорта на Иво Христов. Аз не знам кой е Иво Христов, ама казвам. Това са идиоти да се погреши. Така, точно си говорим за Великия Съветски съюз и Путин и Русия и... Са... Аре! Честно казвам, му кажи думата. И той казва, че може да влезем да бъде използван в България. И други такива политически анализатори ви казват, че страната ни може да бъде използвана за терен, както е Украйна. Значи в момента никой не би се застъпил за България. Ама България е част от НАТО за разлика от Украйна. Каквото Айде. това се случва тук. Отново. Как отговаряш на това нещо? България за разлика от Украйна е част от НАТО. Част от НАТО, но в един момент, ако станат някакви боеве не на американска територия, а на българска територия. Така? Както става в Украйна. Ама отново, чакай малко да видим, ти въобще, как водиш този диалог, като аз ти задавам нещо ти казвам и ти буквално като един кон с капаци не отговаряш. Украйна не е част от НАТО, България е част от НАТО. Тази разлика, как ще отговориш на нея? Добре, и какво става в момента? Украински животи и руски животи са загубени с оръжие на Русия и на НАТО. Чакай малко, първо. Точно защото Украйна не е част от НАТО и до сега всичките западни държави, най-вече САЩ, са изключително скептични и се въздържат от пращането на каквито и да било оръжие. С 300 зора, така, нищо не пращат, така. Чакай, милиард е едно, оръжие е друго. Те са за оръжие, те. Пич, ама какви оръжия е въпросът? Едно с пушки срещу танкове. Ти даваш ли сметка, че те не са пратили един самолет там? Ти даваш сметка какви системи? Те с 300 зора пратиха някакви гаубици, с 300 зора и то последните 2 месеца. Така че ти мисля, че си тежко неадекватен. Съжалявам, си изказването. Един самолет не е пратен. Как не знаеш? Не ти е удобно да знаеш. Ти знаеш какво е 1 милиард, бе, пич? Пич, ти знаеш какво е 1 милиард? 1 милиард е само за патрони, бе, пич. Значи, ако изказването ти е, че никой не му пука за България, аз се съгласявам. Но това, което ще им пука... Може ли да довърша? Това, което ще им пука е, че България представлява идеята за НАТО. Тоест, те трябва да се откажат от идеята за блок за съюз, защото всички останали държави в Европа, които са член на НАТО, са член на НАТО с тази идея, че НАТО представлява идея и концепция. И поради тази причина те не са защитени. Разбира се, че не са защитени. Те искат, за да я имат тази идея. Концепцията за НАТО. Ако те не реагират, концепцията за НАТО автоматично излиза от прозореца. Цялата концепция, всички тези държави, които са, всичкото влияние, което е, това е идеята за влияние, излиза извън прозореца. И затова не защото тях им пука за България, а защото им пука за влиянието, което е. Така че разликата между България и Украйна, ако не виждаш, аз много съжалявам за тебе и не знам как го водиш този разговор. В един момент въобще не ли значи за Балканите не никой не отпуска. Че съм направил. По-скоро... Та тема мисля, че никой от гледащите матча не им е интересен, така че няма коментиране. Славянски
живот и отколкото западноевропейски живот или американски живот. Така че това е положението. Тук за DG. А ти си постоянна врата, нали? Гран. Поставя, спали се? Не, малко проблем с телефона. Човек да кажеш проблем с колата, разбирам, проблем с телефона. От телефона се управлява колата. О, браво! Много добре виждане. Влади, ето го. Нищо! Извинявай, секунда. Ето ти отговор, види. Това мач май мори повече от целия предишен. Това мач е по-готин от целия предишен. Ще 2 минути си по... Да. Еми, сори, че Не са те момчета... Не е заради те, категорично не е заради те. Лежбаш. Заради тези дори няма ли? Да, заради тия, които съжалявам, обаче аз мога да си баща, те тичаха по-малко от мен. То не е само тичане, то е малко... Като изключиме Сашко, Сашко игра най-много. Вини и Къртнел и даже малко повече. Вини паса малко го изпуска. Малко се сърдат. Малко забравя кога подава. Малко се сърдат, аз не мога да разбера що. Те са на по 25 години, няма как Толкова? Този. Даже не знам дали имате 25, аз бих поспорил. Този съседателят беше в едно, като беше 23. И като правят 2-3 гола, Юли. и ми се стори, че спряха да играят. 22 или 23? 7 на революта пуснах. Да. Айде, това ми е. Браво, бе! Идва! Добре. Колко тебе, Юля? Опа! Който има бавачка. Шервайте се, Юли. Направо си. Знаеш какво? Направо си шервайте тук. Отвори, знаеш какво? Отвори бизнес за споделени бавачки. Приема, виж, и ти, Влади, иди събота и неделята ви е почтена на децата. Между другото и Васко, между другото.
Ето и Васко ще го включи. И Васко ще го включите, шервате си една балачка и трите наведнъж деца да ги взима. И тук цяла събота шапка на тояга. Ема, тя ще иска трипъл. Няма да иска трипъл, ще е бъв газа. Не трябва да са на същи години. Какъв е смисъл от трипъл? Но те са почти ни също. Твоето на колко? Ами виж сега, ако ти... Юли, на колко стана твоето? На колко беше твоето влага? Голямото на 5, малкото на 2. Следващата работа. Прави проучване сега, прави проучване за много. Не бе, аз знам горе-долу просто точната цифра. Вие и тримата сте горе-долу в една луна. Ти изпреговориш парите за това, което Аз ще изпреговоря и ще ви взема комисионна и готово. Ама аз съм следател. Фил, според мен е такова гради. Ето стои една такава. Вместо тук да Подвижна правя мрежа. за не знам какво. И ги събирай. всякъде по ресторант. Пич, аз ще говоря с тук шефчетата да построят една барака и да направят частна детска градина. Знаеш какво трябва? Само едно от тези скачащите и надуваемите. Да скачат цял ден. Скачат цял ден, вечерта заспиват като убити и двойна цена за това. Само ако може да е закрито да ни припадат много от слънцето. Значи аз по 6 лева на час 100% бих плащал за детето на 6, 10. Чакай, бе, ти са плащаш по 9, бе. Именно. Ти и 8 трябва да си съгласен. Чай сега 9, това е индивидуално. Има си дете гледачите, тя си го пуска. Ти плащаш за бушкане. Тя детегледачката ще ги разпредели да се гушкат помежду си децата. От малко. Само трябва вие да се гушкат момиче и момче, ще е такова, да не стане бък от малко. Да не се бъгнат от малко. Да ти кажа, според мен скоро и по 10 ще взимат и то много скоро. И то много скоро. Ако 11 лева на час няма 2-0 ли е? 10 лева максимум. Частните детски градини в момента не дава по 7. Мите, 2-0 ли е? Ще за по-малко, това не е за памет. Аз Митко питам, че да го проверя дали внимава. В час. 7-8 лева на час. Да. Ма частни детски градини Видя го. 700 лева на час. Добре, ще знам малко. 700 е някъде. Ние добре, че ни приеха Седна малко да мога да колчи. Ми се сгнах. На частна изменихме за една година. Всеки месец вземи тези 7. Без пари ги направих. Те държавата без пари, да. Имаше беше по 60 лева. Иначе да. Аз ще да дам 60 лева и да ме... А иначе една госпожа на 30 човека. Една госпожа на 30 човека. Аз бих предпочел да даваме ни 100 лева на месец. Сериозно ли? Нека ми. Мека ли е топката? Една госпожа на 30 човека. Ако искате да напомпаме. Между другото, черната... Къде е черната? Черната е със сигурност най-мека. Коя градината? Къде е черната? Под масата. Викаме на нещо. Коя маса? Нямам представа. Бре, под масата, ма... Момчета, къде е черната, бе? Може ли да се резултата е тази 9? Те всички... Долната. Каза. Малкото. Кажи малката, брат, че е бил майката. Аз си пада по малко. Слагай. Кажи де. Дай, служи, аз си знам къде е. Дай, на тъмно. Аз затова ви казвам къде е черната, защото директно играете да не чакате. Ама както и да е. Много мека. Току-що казах, другата топка не е мека, да не губим време. Чакай, тя издиша от едната страна. Ай, готово. Междувременно намерихме ли къде е черната топка? Рули, къде е черната топка? Черен тъч. Айде. Играем ли? Ганки от играете, но... Къде? Добре. Наша? Ай, ще го бия. Той го би. Чао, бе. Тя вали. Какво? Не, стои, просто иска да знам къде е. То вече не напомпахме. Фил, пръча. Somebody from again. If you have told me a little bit earlier, yes, but there's 40 minutes left.
Unless Yuli wants to play. Yuli? So yeah, these 20 minutes are going to make it difficult, Vinny. I'll give it a quick try, but not sure. Знаеш какъв подкаст гледах през теб? Чак само на секунда да пусна Вини дали. I'm not sure yet. I'll try, but if I can't find within 10 minutes, there's nothing I can do. Let me give it a try, but I don't mention Emi to go the north. I just want to yeah, if I cannot find anybody, you're a very good keeper, so I got to one only once earlier and now I'm gonna get 0. I'm gonna drop on the floor. You had one break, no more break. That was it. check. Вас извинявам, а момчето помоли ме да потърся негов заместник. Сега ще трябва да... Не мога да... Не бе, говоря, че не мога да те изслушам за подкаста, защото спешно трябва да проверя 200-300 човека, кой е наличен. Аз бих станал днес, но ще ме даде много. Бях нагоре да Просто доголя, трябва да... отдолу пушнахме и чак догоре стигнахме с малки изкучета. Да, ти пак добре се представи като... Ами аз си засичам на часовника тук колко върва и днеска от кола съм седнал там от април месец. За пръв път и от кола съм часовника, да? За пръв път бягам по-малко от предишния път си. Всеки път с 100-200 метра повече. Минимум. Направих билда. За тебе! Sorry, no? Айде, Васе. Друга седмица. До другата е. Аз виж как само как ти вики вика ме. Ево, аз знаеш къде отива преди да идваш според мен. Отива на то критер,
Да, 3. Да. Получи се. Няма да играеш, не? Камбуров малко. Не е София, ме. Не знам, каме, че специално още сега ми каза, че ще пропусне. Хайде, ще пратим Николай Войт. Чеш нямаш? Къде си тръгнал това? Филип Нуказ, нали така? Разкриха ни само мързи да тръгна. Така се не пращаме. Ако не стигнат? Не. Прати пак. Няма ли да пратиш пак? We're never playing a street and yeah, we never play. Свърши работа, свърши работа. Не възтворихме. So far nothing, Вини. Вини ли си? Казах Вини. Край чисто сега. Like someone shoved out. Yeah, no, it's cement. It's mud. I know, but... Getting it stuck in your teeth and everything. Bro, it feels like I would just chuck the Sand. chuck the protein powder in my mouth. I'm on. Turf. I don't know why you eat these, they're always disgusting. Some of them are nice. Nah, some of them. And the picture is nice. Wait. Още един. Идва! Шина. Ти пътя. Сам ще бе. Браво. Ой! Браво, бе! Развали се мача, бе. Що, колко е? Всеки удар гол. Нищо не вкараш ти. Това е 150% успеваемост. Колко е резултата? 4-2. Как значи? Напълно си в интригата матч. 4 е много, Играй! Не взимаш на Никола място и готово. Двама сте.
Ще не даде да свиси игра? Добре. There's Drink. Vinny. Yeah. Somebody is asking me for the place. Should I ask him to come? Yeah. I don't want this. Wait, shit, which one was mine? Can I say in a bit or I need to say no? No, absolutely. Yeah, okay. There's literally no time to write for him. No, it's okay. I don't want to play 2 minutes and then realize I can't play. Yeah. Добре, повървам, че подаваме така. Поне какво мисля? Веско, не, Любчо, не така. Не, срещу колоната. Ама проблема е в колоната, не в друго. Ако го... Затова спрях. Се е Веско. Това е необосновано, съгласен съм, Фил. Това е пасквил. Ради, Искрил! Той Любчо днеска е толкова добър, че просто бъркам го с тебе. Браво! Никой не седи в средата, никой не остава толкова освен него. Вие казвате напред, което... Ставам отзад, давай. То друга опция няма. Идва! Добре. Сам се казвам, Ради, влизаш! Да, беше няма си екстра. Дай! Машина. Браво, браво. Какво са 5-2 или 4-2 ли? Колко е? Не знам. Let's hope that your substitute is good enough because it's absolutely random guy from internet. Could be Messi, could be somebody awful. I don't know. If it's better than you, next week. You're not texting me. Защото имах 29 минути да му обясня и той да дойде и реших, че няма да минава проби. Но другата седмица теб ще накарам да пратиш семпъл. Другата седмица, Юля, ако направиш видео с 100 кръчета,
If you have a picture of him, I'll tell you. Oh, you can tell by how he looks. Right. Let's see how good of a football manager you are. That's him. Can you see from here? Well, it's your fault. It's your fault. So guys, if he ruins your match, it's Benny's fault. Пепи, ай! Обаче с него ще тръгна. Ти си с него ще тръгна. Интересен образ е той. Има някакви надписи на профила на еврит. Ама говори малко и сбъркан български, така че явно е отскоро в България. Къде? Ама не съвсем. Отскоро. Добре, бе! Vinny, actually, yesterday somebody asked me, I couldn't answer him for sure. I forgot all the time. Are you British Belgium or Belgian British? Belgian British. I don't know, but I'm Belgian first, then I'm English. yeah, that's you're Belgian first, right? So you're British Belgian. You're Belgian with British Yeah, ancestors. but British nationality, so... British parents, but Belgian. No, only my dad is But in your passport, you're Belgian. Yeah, I have an English one and a Belgian one. But I use my Belgian one. Correct. I've not seen you with it. I got it this year. But you don't speak French, right? I do speak English. Говори флимански племиш. Not even. Do you speak German? Yeah, bro. Bro на German е bro. Yeah, bro. Не, никой не разбира. Няма. House in German and console. Even software. Another Ich bin aus Zot. I mean, because they don't have speak German. The house part I didn't know. But bin How do you say? Ich bin auch Zot. Ich bin auch Zofia. Software. Well, you know Rammstein Zone? It's this the song that Zone sung. It's written, I think, with S, but they pronounce it Zone. Какво стана? Спряха, влизат ли? Зоне. Yeah, German. I understand a lot of Dutch. Къде беше модерната? German is about as close to Dutch as Bulgarian to... Чете, вие ги целите нарочно, нали? Признайте се. Yeah, I'm saying it's pretty similar. Like you can understand the whole Russian, right? Yeah, introductory stuff. Yeah,
maybe to Serbian. Serbian is very good. Again, I don't think it. Ляво! Средата, кой ще стане? I like Zidane is striking a level. Who? You got who? That's why I dropped. Timo Werner. Are you sure about that? Actually, Vinny, we spoke earlier with the guys here. Who's the favorite manager of top 6 English clubs to get sacked? The manager from top 6 to get sacked. Obviously, Guardiola and Klopp are the least likely to get sacked. The other 4 are very, very stuck together, but Tuchel is the leading favorite with 1 to 16. Yeah, Yep. I don't think. That's the odds. That's the odds. 1 to 25 are Arteta and Conte, and the least likely is 1 to 32, I think, Ten Hag. The reason is probably the higher expectation with the new owners and not very impressive. Actually, the squad, the transfers. If you look, they lost Rudiger. Show you link. But we have Koulibaly. I think Koulibaly is better actually. It might be, but what are the certainty to be sure? Rudiger was proven in England for how many years? At least 4. 2 years. How is it 2 years if he went away with free transfer? I'm saying he was good for 2 years. No. No, bro. He will. Okay, I think that's wishful thinking from you, but it may turn out to be true. He was The thing is, you're not sure. He was not that good. Like. Agree, but at least he was good. Yeah. Okay. With Koulibaly, you don't know. I And the other transfers are, let's say, not very impressive. Sterling? Do you think he's impressive transfer? Again, he's not a bad player. Bro, you're breaking the chair. He's not a bad player. But who do you think is better transfer? Jesus or Sterling? Jesus. Again, I think it's wishful thinking for him. Bro, I don't think Jesus is that. Bro, Sterling. Yes, true, but at least he's a little bit more consistent than Sterling. I think Sterling is very. Палиш ли се, Сали, какво? Размахваш? Да, добре. Така, вие сте 5, не 4 парчака. 4 сме. 4 парчака. Частни урок по това? Кажи им да останат да гледат футбол. Те ще играят с вас? С нас или срещу нас? Срещу ваши. Те готови ли са да го ядат? Лично. Ами май да, май вече сте... Те един се отказа, другия се контузи, четвъртите се примириха. Много добре си загори от това. А от България? Майтапа на страна, но... Вини? Because he's asking you where you're from, tell him please something in Bulgarian. Come on, tell him something. I'm breaking the chair. Добре, Кърт, please, can you tell him something in Bulgarian? Аз съм от Италия. В италианско. Wait, tell him, Kurt, tell him your favorite team. My favorite team? He's a plastic supporter. No matter, doesn't matter. Okay, Ето, намерих те общ език. Намерих те общ език, готово. Yeah, but we suck, to be honest.
But we won the conference. European champions. It's a trophy. It's a trophy. It's our first trophy in like 40 years. And wait, there's something else. No matter how little this tournament somebody is trying to claim, you're the first owner to win it. So no matter what happened, you always be the first one. So it counts for something. Huh? Да, Значи няма малък турнир, няма голям турнир. I mean, it was. But you actually don't think Sterling is a good sign? I think he's a really good sign. come on, man. I said it. He's a good player. He's a good player. But there's difference between good player and somebody who you will be sure to make a difference. But he. I think messages at Chelsea he would. All right, but I mean, again, it may turn out to be. how many winners have consistently scored more than 10 goals for a team? I don't know that many winners who do it. Look, Every season. to be fair, in Man City, he was not He was not a star a player. starter for 2 years. I mean, every match. And if in Chelsea he's a starter every match, and he plays like 35 games per season, he might score 10 and more goals, and he'll be judged differently. Probably yes. He could be the old Sterling who impressed at Liverpool. Yes. You don't know. And because you don't know, you have to assess the chances. And the chances right now are that he may be a good squad player. Okay, tell me be. this then. Who for 50 million? 50. We paid 50 million for him. In total. Like, 50. 5-0. That's not very little money. That's, in today's football, I think look, it's normal. 27 euros. It's normal. It's not little, it's normal. Yeah, it's Arsenal played 45 or something like that that's for what I'm Jesus. saying. For 50 million, who's a better option? Well, Arsenal paid less for Jesus. They paid 45. Well, big difference. No, there's no difference. It's almost the same. All right. I agree, it's the same. And I think that Jesus is at least a little bit more reliable. Sterling, one match looks good, the other match he doesn't look good. Jesus may not be great, but he's consistent. So you can expect some level, and he delivers within this level. And to be honest, I think that Arsenal are very close with Chelsea right now. But the expectation, for some reason, which I don't agree with, I think that in Arsenal the expectation should be a lot higher. But for some reason, they again are very, very. Just content with being. Yeah. There's no big expectation from Arteta, which is not fair, but that's what it is. The only thing that I feel makes us worse than maybe Liverpool. Okay, let's say Man City. Man City is the benchmark right now. Man City is by far the best team Right. in the Premier League. So The only difference that we have with Man City right now is that we don't have as much squad depth as them, and the fact that we don't have strikers. I think that at the moment the defense of Liverpool for Chelsea is very questionable, to say the least. Reece James, Chilwell, Thiago Silva. She will. Are you serious? He's not even regular starter. Come on, man. Reece James, I agree with. Reece James is good. Thiago Silva is really good. Thiago Silva was the best defender of Chelsea last year. I agree with this. He's, let's say, to some extent reliable. But first, he's not something. He's not absolutely amazing, and you don't know when the age will gonna catch him. You don't know. It could be every year. Yes, he's somehow good, somewhat good, but there's 2 out of 4. Okay, then Koulibaly. It may be. We don't know. If Koulibaly proves out to be good,
That's a hit. Let's see. Okay. I also think that you're not just squad depth, but I think that the first 11, players that you don't have. Yeah, okay, we don't have a De Bruyne. the best player at the moment is probably Havertz. Havertz. Best player. Yeah. Who else? Who is? Yes, Mount is good player. He's good player. I agree. I think he's near 100% of his. Yeah. But I think that Havertz is a little bit higher ceiling. The ceiling of Havertz is a little bit higher. That's what I think. Yeah, if Havertz reach his full potential, he will be a little bit better than Mount. But yeah, I agree with Mount, Havertz. That's. Okay, and Kante and Kovacic. I think that Kante and Kovacic first. I think that I may be mistaken, but I think that Kante is on downward trajectory. Kovacic, good player, but he's not someone who is going to bring you the title. Does he start for City? Do you think? Yeah. He's not starter. In City, he's not. Yeah. I think Gundogan is better than Kovacic. That's what I think. We're not talking about Rodri, De Bruyne. Gundogan is better than Kovacic. Without mentioning Bernardo Silva. Yeah, Bernardo. Does he play in the middle? He's been playing in the middle this season. I think Mahrez is better than. I think Mahrez is also. If we had Mahrez, he would be the best player in Chelsea. See, you should have. That's why City is better. Why would? Well, Mahrez will be the best player not only at Chelsea. He will be the best player at United, Arsenal. No, Liverpool no. And He's so convinced that Luis Diaz is irreplaceable. Luis Diaz not. No. Diaz doesn't go on the left. Sorry, Mahrez doesn't go on the left. Okay, right, left, whatever. No, the Mahrez does not play on the left. You generally think Luis Diaz Sério, is minuto. top class? Not top class, but he's very good. I think he's like 4 steps behind being top class. Who's behind who? Luis Diaz. He thinks he's Luis really, Diaz really is good. insane. He. That's what I think too. There I you really go. don't think so. Of course. At the moment, if you talk consistency, he should keep this level for 3 years. Yeah, Generalize. I agree with this. But at the moment, you cannot ask for anything more. At the moment. What more can you ask from him? Diaz done well. Well, he cannot prove 3 years of consistency within 6 months. I know, it's just that Liverpool fans have a tendency of talking too much. It's like he plays 5 True, games true. Kurt, true. He hasn't had a bad game from the moment we bought him. At the moment, that's true. At the moment, that's true. I was also impressed when I saw him today. I thought he was good. I mean, I don't think he played good In the final. In the final. Yep. No, that's the one He was game. disappointed, yep. Yeah. He was one of the biggest disappointments for Liverpool. And no, everyone was poor in the final. Yeah, Trent also. I think Salah is heavily overrated. I hate Salah, but he's really good. He scores as many goals as your whole front three. Yeah, no, that's really true. This guy That's fine to say. I just don't think he's overrated. I just think he's a selfish. Except against Chelsea, Of course, he's every time I watch him against anyone else. The funny part is that the new guy, Darwin Núñez, he's even more selfish. And I'm saying that not because I'm watching a lot of Portuguese games. Of course not. Only Champions League. I've seen him like 2 or 3 games, not much. But I look at his stats. He has something like 20 goals and 2 assists. Usually, the higher assist in any team is the forward. Right. Check Benzema, Lewandowski, check anybody. Yeah, even Salah, who is selfish. Do you know how many assists Salah has? Insane. I never Like something like more than 10. Salah? Yeah. He has like 13 assists. With his selfishness,
Salah has something like 10 assists. So imagine a striker who has 2 assists. It means he never passes the ball, absolutely never. So imagine Salah and Darwin Núñez with this style. Very, very. It was an interesting connection. Klopp will have work to do. Maybe he fits them both. Maybe. Have you heard about what the president of Benfica said? What did he say? They thought they were going to receive a bill of 40 to 45 million. That's how much they thought they were going to sell for. And when they offered him 18, he was alright. No, then he asked 100. And then they For a said, joke. Yeah. For a joke, and they bought. They immediately said yes. Alright. Hi guys. Antica. Well, the fact that United also wanted him made it like a bidding. Здрасти, Ангелчо. Серм. Ако питаш колко пари, ако питаш колко часа, It's a great point. Well, I don't know what United's problem is. Hopefully, Kako вие два мача ли играте? Един си за втори. Да. Ама Тако каза, че по един ще играе готов. Майката. Какво да видя в момента? Most probably. Don't even. Like even like somebody like Rick James, who I think is like he wouldn't like at the top level. What about Reece James? Кой ще ти вземе I said I don't think any of the Chelsea players would start in the Man City team. Reece James is playing on the right, Yeah, but which you don't- makes it. Kyle Walker. You mean Cancelo, right? I think it's Cancelo. Cancelo. No, it's Cancelo is first. Okay, but either of them. No, Cancelo is playing on the right. Okay. Right, like left back. He's been playing left back all season. Okay. Oh yeah. Either way, Left back all season. either of them he doesn't look like. Wait, left back is who? Канцело. Този сезон беше Канцело. По принцип е 10, но цял сезон игра от ляво. Защото е толкова добър и може. Yeah, he's opposite foot because he turns and squares the ball with the opposite foot and shoots. That's the idea. But who was? I forgot who was on the left. Huh? No, there was somebody else. Канцело. Wait, let's check. Mendy Prison. Mendy prison, yeah, Mendy we forget. Yeah, maybe it's because of Mendy. Yes. И сега, and now it's Cucurella. That's very. Cucurella is the funniest thing City could have done. And I think it's there's I think I actually think this guy's really good. the only reason they got him is because he's a Barca youth and somebody between Chiqui or Pep thought it's going to be some funny idea. I don't know. Come on, man, Cucurella. But I don't think he's bad. No. Well, he's not bad. No, Not Man City. no starter in Premier League club is bad, of course. But we're speaking about Cancelo level. Come on, man. To sell Zinchenko. Is he better than Zinchenko? Don't you guys want guys buying Zinchenko? Yeah, Arsenal. How much again? Everyone off 30 million. You know me, Did you ask me about the price? 30 million. Why? Don't you guys have Tierney? It's funny, I guess that they're going to be use switched foot as well. Because looks like Zinchenko and Tierney are going to. play center mid for Ukraine. for Ukraine. He was a midfielder in City's youth. No, I just don't think he can play center. Well, I think one of his first games for City, he played center mid and he got stitched on. Yeah, he was talking about it in an interview.
Okay, but I still haven't asked my question. You still haven't asked my question. Who for 50 million would be a better signing than Rakitic? Wait. I'm not saying that he's bad value for money. No, he's good value for money. But your statement was that Sterling alone makes Chelsea a team to compete for some big achievements. I'm saying Chelsea, for the last couple of seasons, their squad is so depleted that Sterling alone is not enough. That's my point. You should make at least 2 or 3 more good transfers, because your defense was subpar, country's downward trajectory. You sold some. Who did you sell? You lost Rudiger. That's my point. And yes, if everything is perfect, Chelsea will fight for top 4, will reach top 4, and things will be somehow good, at least better than Arsenal. But you don't know. So the book is putting Tuchel from the 6th, the most likely to get sacked. I don't know. I don't think he'll get sacked. Even if we end up like 4th. 4th is achievement, yes. I think 4th will mean he stays. 5th and 6th is gone. Okay, and that's only Conte can survive 5th or 6th without getting sacked. He's the only one. Arteta, Ten Hag, and Tuchel are going to get sacked for 5th or 6th. Ten Hag, first season. If he's 6th, do you think they'll keep him for 6th place? I mean, we already have this mentality of getting rid of a manager. I think no, that mentality proved to be wrong to stick too long for somebody. 6th is not enough for United. Резултат? Емо? 8-2. 10-2 за белите. Да.